Отехме до село Лисиците. Бяхме взели До него има, ако виждате, единствения вежен мост в България. До него има това село Лисиците. Там живеят, може до 15 човека. Може и по-малко. Хора вървят по моста, ако виждате. Аз виждам. Малко обекти в движение няма как да го... Не може повече да се тук в интернет пише, че 30 човека. 30. Казва, че 30. Но аз четах, че е по-малко. Даже не четах, ами един блог гледах.